Регистрираните случаи на морбили в България към 17 юни са 933. В Министерство на здравеопазването е създаден Национален координационен съвет за контрол на морбили, за анализ на обстановката и оценка на поетапното изпълнение на мерките. С най-висока заболяемост на 100 000 души население е Софийска област – 296 случая, Кюстендил – 105, Благоевград – 172 случая и София-град с 305 случая. В Стара Загора няма регистриран заболял от морбили, но Регионална здравна инспекция обяви спешни превантивни мерки. Майките, чието деца не са имунизирани, нека предприемат действия и да поставят тази имунизация на своите деца. Около 4-5% от децата в Старозагорско не са имунизирани, тъй като живеят в чужбина. Има случай на отказ от страна на родители, за което им е съставен акт. Битува некомпетентност, битува псевдострахове. Това трябва да се преодолее. В името на доброто на вашите деца, направете имунизации. От РЗИ започват срещи с работодатели, които имат служители от държави, засегнати от морбили. Ние препоръчваме на работодателите, които дават работа на такива работници, кметовите, които знаят, че имат такива временни работници, просто да им препоръчват, ние не можем никого да задължим, да им препоръчват да си направят изследване за антитела срещу морбили, т.е. да видят дали имат такъв защитен титър. И ако нямат такъв защитен титър, тогава вече да се обърнат към нас. Здравните власти в Стара Загора ще издадат предписание. Персоналът на болниците да работи с предпазни маски, защото заболяването се предава по въздушно-капков път.